Днес в рубриката Портрети на лекари ще ви срещна с един специалист, който има разнопосочни познания в областта на медицината. Тя е физиотерапевт. Тя се занимава с здравословно хранене и нутригенетика. Коя е тя? Представям ви доктор Силвия Паскалева. Здравей! Изключително удоволствие за мен да сме тук при теб в твоя кабинет. До сега ти си гостувала само в нашите студия, но тук обстановката наистина е по-различна. И така искам и се първия въпрос да е малко по-далече назад във времето, защото, както казах, ти имаш разностранни познания и умения, но как се насочи, как изобщо стигна до медицината? Някакси за младо момиче ми се струва, че има и по-интересни професии. Медицината при мен е някакси наследствена обремененост, както се шегувам аз. В рода винаги сме имали лекари. Съвсем обичайно беше и аз да продължа тази традиция в рода и семейството. Така че до тук нямах избори. Но що се отнася до физиотерапията, това беше специалността, която най-малко съм си мислила, че ще започна да практикувам. И по мое време беше много така несериозно застъпена и в самия учебен процес. Изобщо не знаех потенциала, който се криеше зад нея, като и колко е интересна. И всъщност стана много, много, много спонтанно. Разбира се, и до ден днешен не съжалявам за това. И ако трябваше днес да избирам професия, това е наистина една чисто женска, много посочна, защото физиотерапията е елемент в всеки един дял в медицината. Било всяка една специалност рано или късно изпраща пациентите си съответно на физиотерапевтични процедури, а съвременната физиотерапия пък даде още повече възможности на нас, лекарите, да помагаме на пациентите си. Добре, а ти каза, че всички в рода ти има много лекари и един вид си нямала избор, но добре да приемем факта, че в рода ти назад няма лекари и ти имаш избор. Какво би била Силвия Паскалева? Замислих се, защото някак си ми идва отвътре доктор Силвия Паскалева, но махаме титлата доктор. Като дете, разбира се, желаях много по-артистична бях. Аз винаги съм била много артистична, много участвала съм в различни такива школи, които бяха тогава, но никога не съм го приемала като професия. По-скоро, може би, щях да бъда инженер, което е много сухо. Да, знам, че ще ви разочаровам, защото аз съм математик. Другата ни част в рода също са. Баща ми беше инженер и някак си винаги съм била по много точните науки.